Така, днеска съм решил да ви запозная с един език. Относно това видео ще е за тези, които смятат да стават програмисти. Нали? И един език, така да кажа, с който ще ви запозная, това е C++. Това е език за програмиране от доста високо ниво. Той е обектно ориентиран език с статични типове. Неговият създател е Бjarne Stroustrup. Това е един от учен, който го е измислил с години. Така, нека се пак да преминем към съществената част, а тя е как да си направим една проста програма от сорта на както са стандартните, нали, Здравей свят или Здравей България, така нататък. Аз ще използвам една среда Visual Studio. Ако искате, вие използвайте. Ще дам линкове в описанието на клипа за най-различни среди. Има CodeBlock, DevC++, Visual C++ и така нататък. Но ви препоръчвам Visual Studio, защото тя е интелигентна средата. По-често се използва нея. Така, малко ще изчакаме, защото има някои функции, които правят сметка на него и затова така се бави. Сега си изберем езика. Ще изберем C++, защото за сега няма да работим с C#. Въпреки че ако някой е заинтересован, мога да покажа и туториал за него. Не е толкова сложен. Той е базиран на C++. Но трябва да знаете, че той по принцип C++ пък е базиран на C езика, който е доста по-сложен и така да кажа е за мазохисти, защото вътре не е почти същото като тази среда, нали, по този начин да се използва C++, като там е много по-различно. Да. Понеже в тази среда включва една такава библиотека, която без нея не може, затова ще я оставим, а останалото ще го изтрием. Просто без нея няма как да стане, бях пробвал няколко пъти, но без тази библиотека просто няма как да стане. Да, а всъщност какво са и библиотеките? Значи представете си, нали, самите книги, това са те по-точно. Че това е една книга, всяка една страничка вътре е определен код. Ние ще използваме за сега една библиотека, която е EOS3. Това е нашата библиотека, която ние ще използваме. Следващия ред ще бъде using namespace. Какво прави това?
Миналата версия на C++, преди да я обновят, когато се завърши някаква програма, се пише някакъв оператор за извеждане и накрая трябваше да се слагат 4 точки, STD, и да се завърши. Но след като обновиха, измислиха ето този код, който да съкращава писането. Но, да ви кажа честно, мисля, че не е толкова кой знае колко съкращава, като нали, пишете 10 000 реда код. Нали, едва ли ще има голяма разлика, дали ще е с това или без него, но както да е. Това е и main, т.е. че един от тук нататък вече ще работим с тялото на самата програма. Слагаме ето тия скобички. Аз ги наричам кадрови скоби. Значи едно от хубавите предимства на някои среди като тази е, че примерно ако си мислите, че сте забрали някоя скоба, то може да кликнете на тази и ще ви покаже всяка една скоба къде е. Нали? Ако сложим много скоби, всяка една скоба. И ако махнем на едната скоба, ще видим, че тази играе с тая, пък тая с никой не играе и става обърквация. А тая с той играе, пък тая с никой не играе. Затова е хубаво, защото маркира всичките скоби. Но дори да не го видите, тя самата програма ще се покаже. Добре, нека все пак да направим програмата ни да извежда на здравия свят. Другото хубаво е, че тук има кирилица и докато при някои среди, когато се пише на български, излизат разни китайски букви. Тук съвсем спокойно може да се пише. Така, сега ще използваме един оператор за извеждане. Вече се Cout. С години много се чудих как да го запомня, защото аз да ви кажа честно, си учих много от клипове в интернет, защото не успявах да разбера какво точно ми говорят. Нали? Говорят ми сиалтове, ифове, силно нещо като това съм в момента. Нали? Говорят ми нещо, обаче аз въобще не го разбирам. И гледах клипове, поразбрах нещо, обаче се сетих. Едно. Ако махна си от Alt и вижте какво става. Alt, преведено от английски на български, означава ще направим или излизам, или по-точно навън. А си съответно е C++. И така го научих, че това е Cout. Или още това, което е вътре да излезе на екрана. Аз поне така го научих, не знам дано помогне и на вас. Нека да пишем Cout с тия скобичките. Триъгълни скобички. И слагаме кавички, за да може нашата програма да разбере, че ние ще имаме текст вътре. Защото по принцип, ако няма, то тя ще го чете като действие. Това ще сложим кавичката и точка и запетайката. Тя е задължителна при тези оператори. Има някои кодове, които не изискват. If, примерно, той не изисква точка и запетая. Мисля, че и while не изискваше и do. Но с тях по-нататък.
Сега да си напишем България. Да. И финалния шрифт. По-точно почти финалния, защото има още едно кодче, което мисля, че ще ни помогне, но сега ще видим. Добре, това може да го кажем пред финалния. Return 0, т.е. всичко да го върне на 0. Какво имам предвид? Ами, примерно, виждали сте как някоя игра. Играйте и изведнъж става нещо и за някакъв ерор 560 000. Те това е самия return. Тоест, ако стане това, нали, да върне на този ерор. И той излиза. А пък тук да връща на 0. Да видим. Имам чувство, че ще ни трябва още едно кодче, но за все пак да видим, може да тръгне и да се. Кода, който смятам да използваме е System Pulse, защото да. Явно и тук не го такова. Може би е само през C#. Да. Моя грешка, извините. Прощавайте. Хубавото нещо е, че поне тук не го изкарва като на някакъв китайски език. Кода, който ще използваме е System Pulse. Тоест, че каквото стана то се затвори поради причината, че то се извърши действието и вече... Да. Само в главна буква. И в момента му казвам на системата, искам да паузира и да ми изведе онова рече през any key to continue. И сега вече трябва да стане. Не се надявайте. И вуаля. Обаче нещо не ми харесва. Те както е на един ред с през any key, въобще не ми харесва. Сега ще го оправим. Тук така ще мъкнем. При който всъщност и също е по същия начин го научих както през C-Alpha. Кода, който ще вкарам е endLine. Как мога да ви го обясня по същия начин, нали? endLine. Просто. По същия начин. Да ще имам коментари за това. Така. Line. L е line. Или още линия. End. Знаете. Край. Следователно, край на линията. Или още като този ред да отиде на другата линия. Какво ще се случи, ще разберем. И вижте, Hello България е на следващия ред. Вече е малко по-добре, а? Така. Това, което слагам е такъв коментар. Нали? Хубаво е, когато някой пише някаква програма и ще я дава на някой, да слага коментари, защото когато сложиш коментари, дори най-простият човек ще разбере, че примерно от нали, тук до тук нали, свършва едната част, от тук до тук ще свършва другата част. Защото когато всичко е наблъскано, нали, всичко на едно, е малко кофти и трябва да се чудеш кое точно какво прави. Така. Добре, да направим някаква задача. Да направим да смята на някакъв сбор.
регистрира и ще сложим, ще декларираме. Сега имаме няколко кода за декларация. Единия е int, той е за цели числа, double е за реални числа и той има още няколко. Bool, как да кажа, той е за истина или лъжа, т.е. true и false. И какво имаше още, те май това бяха. Switch може да се добави към тях, обаче той е като, може би, повече към оператор. Също Switch е почти горе-долу като оператор и декларатор. Така да кажа. Нали, код за декларация, който използва него ще му като кейсовете. Case, break и code. Това са нещата, които използва Switch, но не е за сега единствените кодове за декларация ще използваме тия двата. Реални числа, т.е. 1.2,2,54, т.е. десетичните, докато при цели числа, т.е. 1, 2, 3 до 100, до 1000. Т.е. тук се включва само цели числа, без десетичните. Ще го сложа тук отгоре, за да знаете точно какво става, какво представлява. Сега ще напишем in и ще сложим две променни думи. А и Б. Така. Ще напишем сега пишем кода пък оператора за въвеждане. Той е in. Подобен на Cout, може да си го представите. Нали, пак махате C, остава in е вътре, C или C++, пишем A. Така вече имаме да въведем някакво число. След това имаме още нещо. Така, обаче, така както изглежда, нали, нищо няма да стане, защото няма действие, нали, ние ще въведем някакво число. И то няма да знае какво точно. Просто вижда, че ние въвеждаме някакви числа, но не знае друго какво иска. Нали? Ние може да искаме много неща, но той не ги вижда, той не знае какво точно иска. Затова ще му кажем, че искаме да смята. И нали помните, че бях казал, ако е без кавички, тя ще го приеме като действие. Само че ще сложим кавички като текст, като скора е А, Б, и вече долу, сега ще вече скора на А плюс Б е еди колко. 20, 15 и сбора е 35. Поздравления на C++, получава 6. С C++ може да се правите, нали, задачите по математика. Не е толкова сложно, стига да